Знаменна група. Ходом. Марш! И ги е положила в ръцете на децата, за да укрият притигналите чинове със светлината на науката. Училищната камбана винаги е звъняла в първия учебен ден, когато трескава и уморена, жадна на знание и прогрес, България тръгва на училище. Училището е храм на науката и в този празничен час гости на нашето тържество са Катя Никова, ръководител на управление начално образование. Милена Груева, главен специалист начално образование и регионална дирекция. Румен Стоянов, инспектор регионална дирекция. Уважаеми гости, уважаеми родители, колеги, скъпи ученици, има дни, които дълбоко се врязват в съзнанието, които с нещо се отличават от останалите.
Такъв ден е днешният. Той не е обикновен първи учебен ден, а ден първи от новото летоброене на нашето училище. Това, което вече е факт, е плод на разнопосочните демократични промени, които настъпиха в България след 10 ноември 1989 година и на усилията на редица личности, дарени с родолюбие и гражданска доблест. Те с будителски дух и непресъхващ ентусиазъм посветиха време, сили, възможности за осъществяването на една благородна цел – възстановяването на основно училище с преподаване на армянски език, чието начало датира в 1834 година. Успеха! Техните имена заслужено ще бъдат вписани на първата страница на новата летописна книга на училището. Топли слова на дълбока признателност отправям от името на училищният колектив и на цялата ни общественост и към Общински народен съвет и направление Народна просвета, които проявиха разбиране, положиха необходимите усилия за кадровото и финансово обезпечаване на основния ремонт на училищната сграда, детска градина и вътрешното им обзавеждане. Звънец. И в тази свята сграда, където са получили основното си образование десетки поколения, част от които са около нас, ще приюти в пазвите си и вас, най-младото поколение, което явно е призвано да доразреши в близкото бъдеще сложните проблеми на нашето време и да изведе страната към икономически и духовен разцвет, към сближение и разбирателство между хората, към единение. Гордост ще си спомните за това. Казах с гордост, защото всички ние, учители, родители, общественост, вярваме във вас, във вашите възможности. Необходимо е заедно да търсим начините, вашите сръчности, умения, дарования да бъдат открити и развити до степен, даваща възможност за практическото им оползотворяване, което в крайна сметка ще бъде от полза за вас, следователно и за цялото ни общество. Не от вторите. Трябва всеки от нас, от прислужника до директора, от първолачето до осмокласника, да упражняваме съвестно задълженията и правата си. Трябва да се научим по-ново да ценим и времето. Тежко на тези, които постоянно разполагат с излишък от време, поради нехайство, небрежност, не дай се Боже и отмързи. Добри, неспособни колективи във всички класове, а също и здрава общоучилищна общност между ученици, учители и родители, за да сме в състояние да преодолеем заедно всякакви трудности и уверено да крачим напред. Ако постигнем единодействие на основата преди всичко на взаимното уважение и зачитане, то тогава ще ни бъде приятно да бъдем заедно, което ще създаде необходимите условия по естествен път да възникнат идеи за провеждането на съвместни мероприятия, свързани с приятното оползотворяване на част от свободното ни време. Исторически ден първи. Нека сияе като звезда през следващите години, десетилетия, векове родното ни училище. Нека се превърне отново в ковачница на добри и можещи личности, с пожелание за здраве и сполука, да ни е честита новата учебна година. Уважаеми колеги и родители, разрешете ми да ви поздравя с вълнуващия за вас празник, първи учебен ден, а за вас ден първи от възстановяване на училището с изучаване на арменски език. С най-много вълнение и трепет прага на училището прекрачват малките първокласници. Приемете ги за своите редици с много внимание, грижа, обич. Помагайте. На всички пожелавам много здраве и успех през новата учебна година. На добър час!
Скъпи дечици, вие наистина прекрачвате прага на едно училище, което има, откровено казано, вековна история. Напоследък се разбра, че това е най-старото арменско училище не само в България, а в цяла Европа. Като ученици на това училище и носете в сърцата си стремежа към изучаване на онова, което за вас все още е далеч, който ще бъде за вас, който вие ще бъдете тези, които ще поемете после задачите, които ние си поставихме върху вашия гръб. Скъпи преподаватели и родители, най-напред към преподаватели, поощрявайте вашите деца и помогнете на учителите, за да може вашите деца да израснат и това училище, чието врати след 14 години се откриват пак за тях, да добият или да оправдаят това име на това училище, което преди 14 години беше извоювано. Едно проучване направено се установи, че в една учебна година завършващите от това училище 50% от тях завършват висше образование. Не дейте изостава. Идете, вървете напред. Да ви честита новата учебна година. Винаги е напред. Мили дечица мъничките, слушайте съветите на вашите каки и батковци, а вие големите, пазете малките. Живейте като братя и сестри. Занка голе? Звънете къде? Занка голе? Занка голе? Хайде. Да. Занка голе?